Well, you only need the light when it's burning low. Only miss the sun when it starts to snow. Аз съм Радослав Кръстев, економика на туристическата индустрия, четвърти курс в Университета по хранителни технологии. Заедно с моите колеги провеждаме куп инициативи във връзка с събиране на средства за нашия колега Николай Попов. Мартиничките им дойде като добра идея, тъй като от край време мартиниците са символ за здраве, за късмет. Даряват се по едно точно определено време след 1 март. Всеки един човек купува мартиничка, затова решихме, че това ще бъде една добра инициатива за хората, които обичат да подаряват мартиници, обичат да даряват пари, тъй като като проведахме толкова много инициативи, хората едва ли не, вече всеки един човек се е включил в нашата кауза. А чрез мартиничките той се включи още един път или поне два пъти, защото, както казах, всеки един си купува мартиничка, тя дарява надежда, дарява до любов и най-вече здраве. Интересът е голям. Ние почнахме от 22 февруари, ще продължим до 2 март. Може и по-нататък, ако продължава да има интерес. Хората са добри, всеки един човек идва и изкупва мартинчка. Няма хора, които ни подминават, дори и да ни подминат. После се връщат и пак се купуват. Днеска имаме много работа. Цялата специалност се включва в тази кампания да дарим надежда с мартиничка. Всички работят здраво, момичетата правят мартинички, момчетата продават. Да. Зато Ники ви обедини. Абсолютно, да. Значи, за 4 години наистина в момента нашия курс е изцяло обединен. Жалко е, че повода е такъв, Ники, тази болест да ни обедини, но пък всички сме задружни, нещата се получават много добре, има голям интерес, хората се запознават с това, че събираме средства за каузата и че всички пари от тези мартиници ще отидат за него. Искам специални благодарности да отправя към госпожа Ана Тумбакова и към Иван Танев, които и двамата ни дариха страшно много мартиници и материали за направата им. Просто много добри хора, постоянно се включват и те в нашата кауза, макар че в момента не са тук. Хората остават и повече и наистина има много хора, които идват за каузата тук, а не за самата идея за мартиниците. Така че не само студенти идват в Ухта. Има и много външни хора, които знаят за нашата инициатива и идват и купуват от нас. Дома инициатива за свързана с мартиниците за Ники няма другаде, само при нас е провежда, иначе другите инициативи свързани с събиране на средства за неговото лечение в Пловдив са много. Продължава да има и ще ги има, докато той не се излекува и не съберем паричките за него. Тепърва ще има много хубави инициативи на главната улица, на 3 и на 5 март ще бъдем там. Идеята е живи стативи, т.е. ние ще продаваме картини, отново всички средства ще отидат за него. На 8 март също имаме една хубава инициатива, която пак на главната улица ще се продават декупажни изделия, свещи, картини и други неща. И всичките средства отиват за неговото лечение. Отскоро вече имаме и действаща DMS кампания, с която се надяваме също да докоснем много хора и не само от Пловдив, а и от цяла България. Всеки, който иска да се включи, може да изпрати SMS с текст DMS Ники на номер 17777. Трябва хората да се помагаме. Това не прави хора. Това, че можем да се помагаме, да бъдем задружни, да продължаваме напред. И заедно всички ще успеем. Когато сме обединени, без значение за какво и всички успяваме. Well, you only need the light when it's burning low. Only miss the sun when it starts to snow. Only